кажете, подсъдим я, ще възразите всичко, както да бъдете предъзнаем. Няма да възразявам, господин Сенеш, ще помоля тук първите определения, които ще първо си имам състояние, които разрешавате да си имам време на проблемно състояние. Някой друг възразява да бъде снимал проблемно състояние. Аз го възразявам. Добре. Отношение на правилно възражение от защитника, адвокат. Явно, разпореждам журналистите на съдебен систем и защитник, подава възможност да извърши снимане и да се предоставите на журналистите, които покаже. Може да снимате и следния състав, така че когато дам път на делото, ще отново обаче да изключите записващи устройствата, тъй като ще ви пречи на довеждането на темното заседание и ще имат сети от където, трябва да се концентрирам. И така, наказателно още рак на дело 550 2018 година. Подсъдим е Петър Константинов Низан, който следно заседание се явява нещо с адвокат Иван Стоянов, който поставя писмено правомощно, удостоверяващо качеството на защитник на подсъдимия. Зелено прокуратура 72 се явява прокурор Ситкин, частен обвинител Петър Димитров Чанаваров. Тук ли е? Аз. Редовно образован се явява нещо. Увереник адвокат Ганчева и с повереника си адвокат Ганчева. Упълномощена по делото по-рано. Призованите свидетели Росен, Василинов, Цветков. Добре, явява се лично. Живко Иванов Иванов. И се явява. Прямо същия е реализиран малко редовно позоваване. И установление по делото адреса, когато е пълно по официал, с отбелязване, че лицето в една година живее в Италия, която изискана от справка за клинично пътуване на посочния свидетел ДДС, която е видно обаче, че същият има многократни изнесения в границите на Република България. След това последна последния данни на справката е, че той е влезъл в Република България, няма данни за посочно влизане. Свидетелят Димитър Георгиев Петров не се явява. Същия по отношение на него е резервно на територно позоваване. Позовката отново е върната в цялост с отбелязване, че не е намерен собствен адрес от него, както че е напуснал адреса и не отделяе на него. Изискване на служебно да се възпитава справка от национална база данни на изделение за изделящ адрес на посочения свидетел, като е установено, че на втори установен адрес също е върнатисно, като е продължа и чести и време на адреса. Георг Христов Белков. Тук ли е? Идва. Идва къде идва? Тук ли е? Идва. Къде си го третия път? Георг Белков. Взете го опиша тук. Значи, отделно позвано, сега не се явява. Йордан Камилов Дизов. Издър стрелата. Отделно позвано, се явява. Димитър Иванов Кисев, е тук, да. Редовно призвана се явява лично. Екатерина Николаева Карпова, да. Редовно призвана лично. Владислав, Владислав Цветков, не се явява. Събър е. Добре, вижте, че казахте е пълно. Се явява лично. Олег Хирунов Попов, тук е. Не. Значи не се явява. Прямо също е реализират малкото призвана, когато е пълно по цялост с отбелязване, че на посочения адрес не на адрес, а на посочен адрес. Се намират няколко фирми, не е уточнено от коя цели бъдат позван свидетели. Константин Адамов Данев. Да, тук е. Редовно позован лично. Райна Христова Зайкова. Да. Редовно позован лично. Милена Иванова Енчева. Не се явява. Позовката е върната в цялост с отбелязване, че лицето не е оттук на адреса, че ще бъде започнено и се намерени лица, които да получат съобщението. Валерий Димитров Христов не се явява. Пресовката е върната в цялост с отбелязване, че адреса на който е позован е грешно посочен и се намери град София в село Герман. Същото се отнася за свидетели Емил Христо Василев, който също не се явява и по отношение на него позоваването е неспешно. Така, подава ли вълк отдел? Подава вече вече за него. Кога е да ви чакаме бъдето? Със Ленко. Благодаря. Подава вълк отдел, кога ще се въдето? Съдът
Намирам, че няма официална среща за тази възможност, която дали дава възможност. И така, журналистите, ако снимат в момента или записват с технически устройства, ще помогнат да ги изключат, може да присъстват тези в залата. И така, смесване на възможността на единствените санитари. Съвършността да оценим